Месопотамия. В Месопотамия, или буквално преведено Дворечие, се намират плодородните земи между буйните реки Тигър и Ефрат. Там възникнали цветущи градове, които станали центрове на оживена търговия. Влиянието им се простирало до далечни земи, а богатствата им привличали много завоеватели. Богатите шумерски градове често ставали обект на вражески нападения. От Персия и Арабия нахлували племена, които ги ограбвали и опустошавали. В шумерските градове се издигали дворци, храмове и красиви обществени сгради. Имало големи пазари и занаятчийски работилници. Около обществените сгради били разположени къщите, а извън града се простирали обработваемите земи. Централно място във всеки град заемал стъпаловидният храм, наречен Зикурат, където се намирал храмът на бога покровител на града. Зикуратът бил изграден от непечени глинени тухли и се издигал величествено над околните равнини. Подобно строителство изисквало архитектурно и инженерно майсторство. В някои шумерски гробници са открити оръжия, украшения, вещи за всекидневна употреба, които свидетелстват за благоденството на шумерите и за изключителното майсторство на занаятчиите.